Саше. Хората си мислят, че сме се подпряли просто така, за да си почиваме, но ние искам да им покажем 3 прости упражнения вкъщи с един стол, които могат да направят съвсем лесничко, много ефикасни за трицепс и за така наречения глутеус, много важни. Ние тук имаме низгаваеми столове, но лично не препоръчваме вкъщи да ги ползвате, защото има лек риск. Първото упражнение, което ще покажем на хората, е така наречения БГ кекс. Заставаме. Така, нещо много важно. Трябва да има при БГ клетка, изключително важно отново да има прави ъгли. Да няма отиване напред пред центъра на тежестта, както и за усилието, за да може да влиза в глутеуса, трябва да бъде усилието изключително върху центъра на тежестта. Имаме кръка и заставате по този начин, така че да чувствате, че цялото усилие върху този крак да не е така, да не е и пред него. Да бъде изключително под центъра на тежестта. Правим по 5 на крак. Гърба изправен. 3. Погледа винаги трябва да е напред. 4. 5. Баланс. Просто трябва да седиш съвсем спокойно на крака си. Да няма залитане. Ако седиш спокойно върху крака си, значи си там, където трябва. Започваме. 1. Гърба винаги трябва да е прав. По възможност и погледа напред, защото по този начин гърба се изправи. 3. 4. 5. И заради Саша още 2. 6. 7. Следващото упражнение, което ще направим, е така наречените кофички. Щате се отзад за тъл. Краката в контра шпиц и максимално 1. И дигате догоре таза да се заключи. 2. 3. 4. 5. Както сме в тази позиция, просто се преместваме леко напред и правим така познатите на всички лицеви опори. Знаете, че те има 2 варианта, женски и мъжки. И в нашия случай логично, Сашо ще покаже мъжки вариант, аз ще ви покажа женски вариант на лицеви опори. Заставате. Тези са ясни. В женските лицеви опори виждате изключително да не се бяга от тежестта на ръцете. Тук се застава и вече от тази позиция напред. Гърдите трябва да отиват максимално долу. 3, 4 и заради Саша още 5. 6, 7, 8, 9, 10. Изключително простичко за вкъщи, но много ефикасно.